Здравейте, днес ще правим ноктопластика с акрил. За целта ще са ни нужни мономер, формички за изграждане и безцветна акрилна пудра. Това е четката за акрил, която ще използвам. Можем да пристъпим към маникюра, като първо дезинфекцираме ръцете на клиентката. Оглеждаме ногтите дали са в нормално състояние. Клиентката има нормална нокътна плочка. И пристъпваме към маникюра. Избутваме кутикулите. Сега ще ги повдигна с фреза пламък. Приблизително на 10 000 оборота. Днес използвам клещи за рязане на кутикулите. Изрязваме кутикулите на всички пръсти. Почиствам от ненужния прах. В същото време мога да огледам дали някъде няма останал птериги, защото ако птеригия е останал, това ще попречи на ноктопластиката, ще се появят отслойки. С еднократна пила оформям свободния край на ногтите, така че почти да не остане дължина, може би там половин милиметър, за да може да влезе формичката за изграждане. Монтирам ногтите с еднократна бафик пиличка. Отново почистваме и обезмасляваме ногтя. Работя в системата на Коди, Nail Fresher и след това без кислотен праймер. Винаги, когато работим с акрил и мономер, е препоръчително, освен на ръкавици, също така да сложим
маска на лицето си. Дори можем да предложим такава и на клиента, защото миризмата е доста силна. И дори в някои случаи предпазни очила, за да избегнем изпаренията от мономера и дразнене на очите. Докато изчаквам праймера да изсъхне напълно, мога да изрежа формичките. Първо премахваме кръглата част по средата. След това трябва да премерим на пръста на клиента и да видим точно къде се падат точките на растежа. В точките на растежа трябва да отрежем ушички на формичката, за да може да пасне точно на нокътя и да стане хубава дъга при изграждането. Ето така мерим, преди да сме махнали още лепенката на шаблона. Точките на растежа не е задължително да са еднакви. При повечето хора дори са различни. От лявата страна може да бъде на 2 очертания, от дясната на 3. Пак премерваме. Вече може да отлепим шаблона. Залепяме двата края. Горните два края. И тук много внимателно с две ръце поставяме шаблона и не бързаме да го залепяме за пръста, защото той трябва да е правилно сложен, да гледа напред. И когато бъде погледнат отгоре, да не стърчи абсолютно нищо отстрани. Трябва да може да повтаря арката на естествения нокът. След това притискаме отдолу ушичките на шаблона. Много е важно те да са слепени точно една за друга. Да няма разминаване в тях, за да не стане и крив нокътя. Ето така изглежда слепения шаблон. Можем да пристъпим към слагането на акрил. Пропуснах да заснема как слагам акрила на първото пръстче. Но сега на следващите. Потапяме четката в мономера. Изцеждаме само горната част на четката, така че навърха и тя да остане мокра. И набираме топче от акрил, което трябва да прилепне върху четката. След като топчето стане достатъчно голямо, можем да го сложим в централната част на нокътя. На границата между свободния край и началото на формата. Там с леки потупващи движения разпределяме акрила. Много е важно да сме взели правилно съотношение на мономер и акрил, за да може консистенцията да стане нормална, да се разпределя нормално, да не тече от никъде. Опитвам се още в началото да задам правилна овална форма на нокътя, за да може след това да не се пили прекалено дълго. Избутвам леко материала към кутикулата. След като първия слой акрил изсъхне, можем да сложим втори. По същия начин набираме средно голямо топче.
и го поставяме на мястото на апекса. То ще бъде най-високата точка. След това започваме с леки движения да го разпределяме към свободния край. След като акрила е изсъхнал напълно, може да пристъпим към оформянето на нокъта и изравняването. Първо оформяме нокътчето. Задаваме необходимата дължина. Трябва да свирим всички нокти да са еднакви. Да сравним ноктите и на двете ръце, като спазваме правилото, че най-малкият е с половин милиметър по-къс, а големия е с половин милиметър по-дълъг. След като сме изпилили формата на нокътя, можем да изравним и повърхността на нокътя с пилата. Първо го правим с обикновена пила, след това вземаме буфер пила и изравняваме навсякъде. Ето така изглежда готовото нокътче.
Вече са готови всички пет ногтя на едната ръка. Може да пристъпим към лакирането с геолак. Избрахме цвет на база, млечен цвят, млечно-розов. Слагам един тънък слой, който изравнявам навсякъде. След това взимам малко по-голямо количество, слагам го на мястото на апекса и започвам да разпределям надолу, за да изравнявам базата. След това можем да обърнем ръката на клиента. Преди това си помагам с тънка четка да достигна труднодостъпните места. След това обръщаме ръката на клиента за няколко секунди. Държим пръстчето под 45 градуса, за да може да се оформи хубаво и правилно апекс. И след това слагаме в лампата. След като сме сложили базата, покриваме всички ногти с топ, с глянцов ефект, изпичаме за 60 секунди и нашата ноктопластика е готова. Аз работя с продуктите на Коди и Милано. Това е готовия крайен резултат. Бих препоръчала на клиентката да дойде на поддръжка след 2-3 седмици. Като калкулация на услугата, услугата е на цена от 60 лева, като 30% от тази цена се отделя за материали. Това е стойността на абсолютно всички материали, които се използват. Другите 30% са разходи за наем на помещение, ток, вода, осветление, всички амортизации и всички лампи, пили и така нататък, както и осигуровки. А останалите 30% са печалбата от тази услуга. Това е най-кратко разбита калкулация на услугата. Естествено, бих препоръчала на клиентката ежедневно да слага крем за ръце с увлажняващ ефект, защото имаше доста груби кутикули, които доста бързо растат, така че трябва да се полага грижа за тези ръце.